Какво пише в турските учебници по история за България и нейното освобождение? И различна ли е турската история от българската? Кристина Владимирова посети един учебен час в Истанбул, а после и в София. В Турция история на Османската империя се учи за пръв път в 7-ми клас. Попитахме тези седмокласници какво знаят за България в периода, когато е била част от Османската империя. България е съседна страна, с която имаме обща граница, която минава през Одрин. В училище ни учат, че имаме доста общи неща, защото ние имаме връзки, които идват от историята. Защото оттам са дошли много изселници, но и много турци са се заселили на Балканите. Османската империя се отнасяла с толерантност към всички народи, от които е била съставена. Със същата тази толерантност се отнасяла и към България. Друго знаят за Османската империя шестокласниците в София. По това време са били изключително безпощадни, зли, са който са видели и не им е харесвало, са го убивали или нещо такова. Взимали са им и децата, за да ги правят войници. За да видим какво знаят децата за България и османското владичество, решихме да разгледаме един турски учебник по история. Единственото нещо, което има там за България, е броят на паметниците, които оставят османците по нашите земи. Защо не сме интересни за турските учебници? За османците, значи, този район е важен като най-близкото до империята, но до столицата, до сърцето на империята. Но като нещо друго не. И за това вие няма да намерите в турски учебник нищо за Васил Левски. Той е един дребен, как да кажа, смутител на реда в една провинция и на практика няма основно голямо значение за империята. Въпреки че е незначителна част от империята, загубата на България е повратен момент в историята на османците. С него започва залезът на империята и зараждането на Турската република. Това, разбира се, според българските учебници по история.